Участниците не са починили на устни разпореждания да преустановят конфликта. 39 годишен цел мъжът е отправил заплахи за саморазправа. Задържане за срок до 24 часа. Уведомен е прокурор на установил на тълка. Участниците не са починили на устни разпореждания да преустановят конфликта. 39 годишен цел мъжът е отправил заплахи за саморазправа. Задържане за срок до 24 часа. Уведомен е прокурор на